Вие сте с тази сутрин. Отваряме една тема, която на пръв поглед е емоционална и социално значима, но, трябва да кажем, българското общество все още е тема табу. Тайната на осиновяването, как стоят законово нещата, трябва ли да отпадне тази тайна? Оказва се, че България е една от малкото, да не кажем, единствената европейска държава, в която законово това нещо все още не е регламентирано. Това са много деликатни теми и разговори, които трябва да се случат в едно българско семейство. По темата ще разговаряме с Величка Дошева, председател на Българската асоциация Осиновени и осиновители. Добро утро, добре дошли при нас. Добро утро на вас и на вашите зрители. Преди да се разговорим по тази тема, да ни кажете важните неща, важните съвети, да видим една история, която подготвя Християния Червенкова. Малко детайли можем да кажем за тази история. Тя е от 2020? Да, и е показателна, защо броят на осиновените деца в България намалява. През 2020 година броят им е 418, а до средата на тази година, забележете, цифрата намалява на 233. В същото време расте броят на прекратените осиновявания. За миналата година те са 13. На този фон първата българска приказка, в която главен герой осиновено дете вече е факт. Книжката е създадена, за да помогне на родителите да разкажат на осиновеното си дете истината за неговия происход и историята на тяхното семейство. Подробностите в следващия репортаж. Още от дете Пламен от Шумен има съмнение за произхода си. Дълги години не пита, за да не притеснява осиновителите си. Когато е на 51 години, мъжът решава да потърси биологичното си семейство. Разбира, че родителите му са починали, но открива, че има 7 братя и сестри, осиновени в различни части на страната, без да подозират един за друг. Първия малък шок беше това, че имам близначка. И тогава буквално седях на дивана и ако не седях на дивана, сигурно щях да падна. Когато вече разбрах, че сме толкова много, 8 деца, 4 момичета и 4 момчета, за мен беше такава радост, защото не всеки има такова голямо семейство. Сега, въпреки разстоянието, роднините се стремят да наваксат изпуснатото време заедно. Ние толкова бързо стопихме дистанцията, сякаш никога не сме били разделени. Особено с моята близначка, която също е осиновена, и домашните ми тук, не съпругата, дъщерите, казват, вие си приказвате, сякаш цял живот сте живели заедно. Както хората казват, кръвта вода не става. При да се съберем всички, се видяхме един по един. И просто приема към мен беше толкова радушен, просто деца вика, сякаш цял живот са чакали това време. А когато се събрахме всички заедно, това си беше един малък празник. Имаше сълзи повече от радост, но имаше и сълзи на разочарование, че толкова дълги години не сме били заедно. И когато не успяват да се виждат достатъчно често, задължително си звънят по телефона. Постоянно поддържаме връзка, чуваме се с всички поне веднъж, два пъти в месеца, понякога се виждаме и по-честичко дори. Заслужава си човек да тръгне, да търси, защото радостта от намирането е несравнима. Пламен е един от първите българи, който чрез законови промени се опитва да премахне тайната на осиновяването. Кауза пердута. Когато тръгнах по официален път да намеря, нали, някаква вест за това, кои са биологичните ми родители, навсякъде е изключително здрава бюрократична стена. Член 105 от Семейния кодекс и край. До там опираме. Разбира се, по едни неведоми пътища успях да достигна до малко информация. При мен е щастливо, но има хора, които търсят с години и до момента не могат да намерят. За момента България е единствената държава в Европейския съюз, която пречи на хората да разберат своя биологичен произход. Има много причини човек да иска да го разбере, както лични, така и здравословни. И за съжаление в момента в България това се случва много трудно, почти невъзможно. Мариана Кръстева и съпругът ѝ осиновяват малката Калина още докато е бебе. Тя смята, че осиновените деца трябва да знаят това. Историята на семейството я вдъхновява за създаването и илюстрирането на книжката «Така започна всичко». Днес дъщеря ѝ е на 8 и е наясно с всичко. А, колко е хубаво! Това е най-хубавото нещо. Уха! Колко е красиво! Имахме нужда да намерим правилния начин, по който да и разкажем нейната история. Чрез метафората. В семействата с осиновени деца да се говори за това от съвсем рано.
наистина просто от момента, в който детето влезе в дома. Разбира се, точните думи трудно се намират, но пък точно за това е създадена книжката. Основната й цел е осиновените деца да се чувстват добре, да са съзнание за себе си, за своя произход, щастливи и спокойни в семейството си. Но по-голямата й цел е тя да достигне до деца, които не са осиновени, за да израснат те приемащи и разбиращи смисъла на думата осиновяване и щастието, което всъщност тази дума съдържа. Друг сериозен проблем у нас са прекратените осиновявания, които допълнително увреждат крехката детска психика. В момента броят на разсиновяванията в България расте, докато в Европа е сведен до минимални стойности. Това винаги е било законно и възможно, но тенденцията не е положителна в никакъв случай. Проблемите са, разбира се, най-вече за детето. То след като веднъж е било оставено, втора такава раздяла със сигурност се отразява много зле на неговото себеусещане. Нашите политици са ни длъжници, защото неглижирането на това нещо носи един емоционален товар, който прави човека по-неадекватен за обстановката. Няма нужда да откриваме топлата вода, тя е открита. Просто трябва да вземем опита на другите, да го побългарим. Крайно време е член 105 от Семейния кодекс просто да си отиде, да замине в историята. За тази сутрин на BTV Габриела Андреева. История, която завърши с усмивки, но и с напомнено, че законите трябва да бъдат усъвременени. Определено е така. Величка Дошева, нашия събеседник по темата, която ви представихме преди да излъчим този репортаж. Изключително казахте голяма тема, която е заметена под килима, обаче стои някъде на дъното. Защо? Защото има много болка. Но ако се приеме, че това не е болка, а е нещо, което може да бъде и прекрасно, тогава нещата по-леко биха се случвали. Освен, че сте председател на Асоциация Осиновени и Осиновители, вие самата осиновявате момиче преди години, но сте и психолог. Кажете ни, когато водите разговори, какви съвети давате, на каква възраст трябва да се говори с детето и трябва да се признае и да се започне този процес по разкриването на това, че не сте биологичните родители? Аз обикновено не давам съвети и това, което разговаряме с родителите, които са осиновили деца, е изобщо да не бъде създавана тайна на осиновяването. Това нещо да се случва по един естествен път. Независимо дали детето е живяло в приемни родители или е било в институция, съвсем нормално би било да се вземе нещо от там, където е било, преди да влезе в семейството на осиновителите си и постепенно да бъде разказвана неговата история. Ние имаме много такива случаи. Детенце, което е осиновено на година и два месеца, вечер преди заспиване, майката разказва неговата приказка. Как те са чакали много дълго време своето детенце, как са отишли в една къща за деца, как са го взели. И това полека-лека се допълва с подробности, които в последствие стават нещо естествено като дишането. Ще ви питаме за отговора на институциите, но много ми се иска да минем през децата и тяхната емоционалност. Как те приемат, примерно на 3 години, едно детенце, как приема една такава новина, че всъщност родителите, които вижда, не са неговите истински биологични родители? Ами, аз ако започна с думата осиновяване, то не би ме разбрало детето. Затова пак казвам, че се минава през вълшебния свят и през приказковия свят, който е по-достъпен за тази възраст. И по ненатръпчив начин да се разкаже на детето всъщност, че то не е живяло в коремчето на тази жена, която в момента го отглежда, че е било в коремчето на друга майка, но че се е случило така, че не е можело да живее с нея и е донесло радост и щастие в семейството, в което е пристигнало. И комуникацията с институциите, какво ви казвате, по какъв начин оправдават всичко това, което видяхме и статистически как изглежда? Намалява е броят на осиновяванията? Тромава ли е процедурата дори? В никакъв случай. В България ние сме с най-олекотената процедура, която трае само 3 месеца. В изключителни случаи трае 4 месеца. Мога да дам за сравнение Швеция и Франция, в които процедурите са съответно 1 година и 9 месеца, в които кандидат-осиновителите се проучват. Кажете, за какво настоявате? Какви промени трябва да се случат сега и веднага?
Най-важното на даденият етап е да има промени в семейния кодекс и прословутия член 105. Защото това за мен лично ограничава правото на всеки един човек, който е осиновен, да знае правото си на произход, откъде е тръгнал. Ще промени ли той, ето тази картина, която виждаме в момента, броя на осиновяванията? Ще има ли повече хора, които ще се така здобият и ще подслонят, ще дават шанс на много дечица? Ами, аз не бих могла да прогнозирам наистина, но си мисля, че когато едно нещо е открито и за него се говори с истина и се говори с положителни емоции, тогава би било добре за цялото ни общество. Много ви благодарим и ви така пожелаваме успех, кураж. И аз благодаря много за възможността. Ще разказваме за тази тема и за тази история. Сега към една друга.